При голям интерес и многобройна публика беше открита поредната изложба в галерия София при Българския културен институт в Лондон. Човешката същност, пречупена през дигиталната съвременност, е идеята, която обедини самите автори на изложбата, група художници от България, Англия и Норвегия. По традиция гостите имаха възможността да разговарят с участниците в изложбата на чаша българско вино. Темата на изложбата е Human Morphs, тъй като дигитален артист и дизайнер за мен е много важно да отразя метаморфозата на човечеството в последните десетилетия в пряка взаимовръзка с навлизането на дигиталните технологии все повече и все повече. Също така да отразя не само външната, но и вътрешната, душевната метаморфоза на човечеството в връзка с технологията и модерността. По какъв начин тя моделира същността на хората. It's a selection of my wood engravings. Тази вечер представям селекция от дървени гравюри. Избрал съм мои работи с човешки фигури заради темата на изложбата. Аз рисувам всеки ден, докато чакам на спирката, за да стигна до работата си и по-късно превръщам тези рисунки в щампи. Никога не съм се интересувал от компютърно изкуство, но през 2004 година открих дигиталната програма за рисуване с четки и сега рисувам на телефона си, както и на моя iPad. Рисунката с цветята има по-особена история. В местната църква, където ходя, има дълги църковни служби и доста странна аранжировка от цветя. Рисувам, докато слушам службата, до чието край рисунката ми е завършена, след което я поставям в цифрова фоторамка. Това е моята втора изложба в Българския културен институт, чието екип е винаги отзивчив. Интересът по време на вечерта беше насочен и към музикалното изпълнение на младите български таланти Пенка Петкова и Петър Димов, и двамата студенти в Лондон. QR-кода, който виждате зад мен, всъщност представлява една дума от английски език изумени и значи да представяш нещата както ще бъдат в бъдещето. И затова използвах този много съвременен футуристичен език, който е QR-кода, да представя нещо от миналото и да свържа миналото и настоящето и бъдещето на езика в една творба. С тези фотографии от различни европейски градове показвам как по нов начин могат да се видят неща, много от които не биха могли да се видят без дигитална камера. Например, да опишем нашите впечатления и чувства, когато се намираме в нов град. До голяма степен дигиталното е свързано с много интеракция, с много, така да се каже, интертвайнинг, преплитане на много различни медии, на дигиталното с аналоговото. Искам много да благодаря на Свето Дионисиева и въобще на екипа на BCI Лондон за тяхното съдействие, за тяхната покана.